Аз се прибери там, госпожо. Ето ви, добре. Това не ще бъде се наведе на ръчене. И се случи да нареждане. Аз са, че не е на територията на И казвам се Камелия Димитрова и съм кметски наместник на тук нашето село. От 20 години живея тук. Познавам почти всички възрастни, млади, нови, които идват. От 4 години и нещо съм вече кметски наместник. И в интерес на истината ситуацията е много неприятна, защото тя не зависи от нещо друго, а от човешка алчна гледна точка. Значи този Жоро, както се казва, аз не го познавам лично, нито съм го виждала. В смисъл, виждала съм го, знам, че е фирма, която се занимава с погребални дейности. Даже тук има извършване на наши граждани в гробищния парк. Той е наследствен на местността от над 100 години сигурно, защото има гробове от 1800. Реално аз периодично по задушници имам за задължение, обикалям дали е окосено, дали е почистено от фирми, които общината наема, и до сега не бях забелязвала абсолютно никакви. И на какво се натъкват хората в събота? Значи в събота има погребение, което отчето, след като аз с него разговарях, той казва: на мене дейността ми е седа и си гледам хората, опечелените, нали, си изпълнява неговите си по правила, но гробарите, като са копали, казали: отче, ма тук отзад към гората, нали, те като са вадили от стар гроб, нали, земя, вика, ни се видя, вика, че има кости. И вика, ние даже хвърлихме една-две лопати, защото, нали, присъстват по хора, които са. И той тогава ми сигнализира, че има някаква така. И аз веднага по обратния ред и кмета на Банкия и така органите на реда, ясно ви. И в крайна сметка този човек, не знам по какъв начин те го бяха привикали. Имаше и други фирми, които са, нали, погребални, но се разбра, той си призна. Явно те си знаят как да си действат органите на реда. И това е, което мога да ви кажа. Бях свидетел на неща, които не са много приятни, особено пък за жена, да ме държат 9 часа на гробището. То е малко изолирано, понеже е скала. И се държи един дървесен пояс, за да не се руши, понеже тя е мека, е самата скала, не е от такъв тип, който. И си има изисквания, специално не махаме дърветата, нали, само които естествено. И за него това си е било явно някакъв. Но той го знае, защото той изпълнява. Имаме погребение на този човек тук в района. Законни? Да, той си е фирма, авторизирана, погребална, която си върши те дейности. А паралелно с законните върши и незаконни погребения? Не мога да кажа. Вижте сега, наистина той, поне това, което аз чух, че това са хора без наследници, на него са му давали пари да ги погребва и той няма къде. Значи това е сериозен въпрос, който трябва наистина да се реши във времето на вече на държавно ниво. Всичко да. Около, не вътре в гробовете на чужди хора, това, което е аз като свидетел видях, е все едно около този дървесен пояс. Или пояса от дървета, под дърветата, на плитко, и ясно е, че това е правено криминално за мене, защото това, за да се разбие скала, и трябва време, нали? И това е лошото, че не е спазван нито санитарния, и сега да се разнасят кости, не е приятно. А в събота ли или на 23-ти? На 23-ти, на 23-ти всъщност всичко се задейства. В смисъл полиция, то трябваше. А в събота на 21-ви, на Константина Елена? Да, тогава е имало погребението. Аз видях на три места, но те сега ще тече си следствие. Те ще проверят, те ще си го разпитват. Той е в Иваняне, жител на село Иваняне. Регистрация село
село Иване. Той е от района, в смисъл. Той, тук имаме всяко, всеки, да кажем, Михайлово, Градоман, дори Вердикал, ако щете. Насякъде си има стари такива селски гробищни паркове.